Добър вечер, уважаеми риболовци. Намираме се на извир Батак. В момента с участието на фронта за борба с бърбанерите на извир Пясъчник и колеги от Яра Пловдив се вади мрежа до момента дълга около 600 метра. Бокуците нямат спиране. Но ние обещаваме, че освен Пясъчник ще изликуваме и извир Батак. Както виждате, лодката е пълна. В момента се припълва. Освободиха се няколко риби между 2 и 3 кг. За голяма радост наша и за голямо съжаление на бърбанерите, тази нос пак ще се стопи. Очаквайте скоро пак включване, понеже колегата каталяса от дърпане, трябва да го сменям. Ето още една вързана за другата мрежа. Наблюдайте. Това е седма подред мрежа. Вързана една за друга. Идвате колегите на подкрепление.